това е за мен е съжаление, че този бранд вече не съществува, но има и много сериозна причина за това. Желанието да бъдат с, може би, едни от най-сигурните, да не кажем най-сигурните коли на пазара, води до изключително скъпия производствен процес. Време и ресурси, които, нали, се отделят спрямо техните инженери и хора, които се занимават с разработката на тези автомобили. Но в процес на всичките тези желания колите да бъдат най-добрите от към сигурност, идва момента, в който просто отиват към фалит. В 80-те години General Motors се намесва, купуват Saab и казват следното: ето ви Vectra, сменете панелите и емблемите и я пуснете в продажба. Какво правят обаче Saab? Коренно различен автомобил. Доразработват Vectra до неузнаваемост, така че се стига до момента, което тогавашния Saab 900, предшественика на тази 9-тройка, дели нещо от порядка на 70-75% от компонентите на Vectra. Тоест тотално различен автомобил. Съответно много по-скъп. GM дърпат шалтера и Saab е пред банкрут. Не води до нищо хубаво и след това идва краха на тази марка.